Баварен аудио, Виктор Битс. Искам да ми говори сериозно, а не да ми казваш нещо грозно. Искам да ми говори сериозно, а не да ми казваш нещо грозно. Искаш ли по-подробно или искаш да ти покажа, да ти разкажа, да те размажа, да те накажа? Какво друго искаш да ти кажа, освен това, че те обичам до края на света? Освен това, че те обичам до края на света. Разбери, че те обичам и не бих те заменил за никоя друга, защото те не могат да ме целуват, да ме обичат, да ме събличат както тебе. Те не могат да ме обичат, да ме събличат както тебе. Моето бебе, мило мое, ако не си до мен, за какво ми е този живот без теб? Не се познаваме, яко полудяваме, много се забавляваме. Код жълто, код зелено, код червено, яйце сварено. Ебал съм ви и кодовете, жените искат по-моловете. Живота стана такъв, гледаш го бял отвътре, черен. Ти не можа ли да си по-модерен? Не съм расист или нещо подобно, пиша без геове и то условно. От 10 стотинки до 10 трилиона всички наркомани право в затвора. Чува ли си за моята схема? Не, нали? Ми тогава къв ти е проблема? Купувам диаманти, а ти си играеш с обиците на майка ти, дето мислиш, че са от злато. Мислиш, че са от злато, а те не стават за продажба дори, защото мислиш, че живота ще е както преди. Ако съм пиян, искам да остана сам, не искам никого до мен, не искам никого до мен, искам да остана сам, както съм роден.